Здравейте! Искам да ви представя един продукт, който съвсем наскоро пуснахме на пазара, а именно GBC Mirage. Това е пясъчна мазилка, но не точно класическа пясъчна мазилка и сега ще ви обясня защо. Той се използва върху вече съществуваща основа, без значение дали тя е цветна или бяла, и променя нейната визия коренно. В цветовия каталог сме подготвили примери на определени цветове как биха се променили при нанесен GBC Mirage. Самата мазилка има два типа, които може да определим като златна перла и сребърна перла. Единият е Euphoria, другия е Desire. И всъщност сега ще ви покажа нанасянето на латекса, след което ще нанесем мазилката. Мазилката е с огромна леснота за нанасене, тъй като тук вече не гоним да зацветяваме основата, не гоним да покриваме нещо свързващо вещество, когато изсъхне, то става прозрачно. Тук възможността да се допуснат грешки е, да не кажа, нищожна. Не гоним някакви форми, всеки може дали по диагонали, дали да го струпва хоризонтално на облачета и на някакви други посоки. Всичко е строго индивидуално, което прави продукта много лесен за употреба. Също това, че примерно вие може да имате стена, която от дълги години се седи боядисана, и с един продукт и със собствени сили може тотално да промените вида и говори само по себе си за продукта. За целта какво ви е нужно? Да приемем, че вече имате боядисана стена, трябва ви четка спалтер, с която да нанасите мазилката, трябва ви ваничка и общо взето добро настроение, тъй като аз нямам нанесена боя. Първо ще нанеса боята и след това ще пристъпим към нанасянето и на самата мазилка. Всъщност ще използвам момента да поговорим малко за боя. Боята, която ще използваме тук, е GBC Super Plastic. Това е силиконова боя. Има функцията да се почиства, издържлива е на мокро триене. И сега всъщност ще поработим с нея. Тя е готова за употреба. Реално с какъвто и продукт да работите, без значение дали ще е боя, дали ще е мазилка, фасадна, интериорна, винаги трябва да хомогенизирате много добре продукта или още казано да го разбъркате. Защото с времето различните съставки вътре се отаяват по различен начин. Боята покрива на 100% на две ръце и тъй като нямаме време да я чакаме да съхне, между ръцете ще я подсушим с случая с сешоар, честно казвам. Използвам един много интересен валяк, който се казва флок. Той е донапренен валяк отгоре с едно покритие и позволява боята много равномерно да бъде нанесена и много финно. Тъй като не работим в някакви огромни мащаби, честно казано, аз го предпочитам за работа. Принципно би било доста подходящо основата да е бронзирана, разбира се, но в случая директно работим върху гипсокартона, което не е от най-приятните основи, но всъщност първата ръка ще ни подейства като грунт за втората.
дойде момента и да изсушим Сега ще поставим втора ръка. С доста по-голяма лекота върви втората ръка, когато имаме вече основа, която е значително добра. Така, готова ни е основата. Сега, след като основата ни е готова, вече ще преминем към същинската част и това е нанасянето на мазилката. Отваряме си кофичката. Това всъщност е мазилката. И, както говорихме вече, хубаво си я разбъркваме. Нещо, между другото, също доста важно. При работа без значение с каквото и да било, какъвто и да бил продукт, винаги, за да съхраните в последствие продукта, който ви остави, отливайте от него, не бъркайте в него и да използвате, защото така ще вкарате бактерии и продукта ще се компрометира и ще се развали. Общо взето повечето продукти са с доста голям срок на съхранение. Сега, обаче аз пропуснах нещо, разбира се, тъй като това парче гипсокартон, което правим, в последствие ще отиде в някой магазин, като мостър на мазилката. Трябваше да го облепя с тиксо, за да може да се направи разлика между
цветът в момента и цвета, който ще бъде в последствие. По-добре късно. Сега ще поставя камерата под ъгъл, че да може да се вижда по-добре. Дори в началото да го направите по-бедно и в последствие да искате да бъде по-богато, не е никакъв проблем. По всяко време продукта търпи корекции. В случая го правя така, защото после таблото ще бъде изправено и подпряно някъде и така ще изглежда значително по-приятно. Съвсем леко приглаждате. И всъщност това е, оставяме го да изсъхне. Когато изсъхне, ще ви покажа резултата. И ето, мазюката е изсъхнала и това е нейният завършен вид. Трябва да имаме предвид, че това са металически мазюки, които имат нужда от светлина, за да се вижда техният ефект и реално на различната светлина мазюката изглежда по различен начин.